За четвърти пореден път жителите на Кладница излязоха на протест на разклона на Драгичево. Този път те бяха солидарни с работниците, строители на пътища. Искаме си пътя, Кладница Рударци. Работниците скандираха: искаме си парите. Грам стотинка не ни е платено. С такива справедливи искания се обединиха двата протеста. Надявам се правителството в малкото дни, в които му остават, да ги чуе. Гражданите си искат нормални пътища, а работниците искат това, което са заработили. Това не е много. Това са справедливи човешки искания. Нормални. Ние поне сме направили нещо. И то се вижда какво сме направили, обаче няма грам стотинка. Приравняват ни с разбойниците и айдуците. Искаме парите си! Искаме си пътя! Искаме си пътя! Искаме си пътя! Искате, ама не на пари! Си пътя!